Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. След консултациите при президента, необходими ли се промени в изборните правила? Разговор с председателя на БСП Корнелия Нинова. И още. Защо се стигна до поредната водна криза? Какви са решенията? Коментар на Добромир Симидчиев, бивш заместник министър на регионалното развитие и благоустройството. Първият ни гост е Корнелия Нинова, лидер на БСП. Здравейте! Здравейте, добър ден! Тежка е ситуацията на няколко места в страната. Има свлачища, обилни валежи, реки преливат, има евакуирани, източват се язовири. Но дори дъжда ли за БСП е повод за правене на политика? Визирам коментара ви от днес. Причината за картините, които виждаме, не е само в дъжда. Това, което виждаме, за мен поне е много, много силен спомен за дежавю. Защото 2014-та преживях с съгражданите си наводнението в Мизия, когато 3-метрова вълна помете града ни. Тази картина, която днес виждаме, тези снимки от бедстващи хора, са събирателен образ. Провала в управлението на водите е събирателен образ в провала на управлението на ГЕРБ изобщо. Защото тук има няколко неща. Има некомпетентност, безхаберие, корупция и безнаказаност. Давайте да сме конкретни, защото така звучи малко и предизборно, да ви кажа честно. Започваме. Кое му е безхаберието? Кое е некомпетентността? Ето днес имаше извънредно събиране при президента, премиера. Президента също е разговарял, както разбрахме, с съответните органи, но имаше събиране днес при премиера. Институциите заявиха готовност да действат. Ще се отпуснат средства на пострадалите, ще се отпуснат средства на земеделските производители. Кое му е безхаберното? Какво да направим, като валежите наистина са обилни? Хайде да започнем с това, което направиха ГЕРБ в годините на тяхното управление. И е емблема на тази безхаберност и некомпетентност. Първо, нарязаха напоителни системи и ги предадоха на скрап. Второ, създадоха държавно ВИК дружество с 1 милиард лева капитал, ако си спомняте. Да сте чули това дружество да функционира, нещо да работи, да контролира или да управлява язовири. Създадоха единно управление на язовирите в Министерство на икономиката. Отпуснаха 500 милиона лева за ремонт. В края на октомври Министерство на икономиката и Държавната агенция по метрология и технически надзор отчетоха, че за 2 години не е ремонтиран нито един от 418 опасни язовири. Повишиха няколко пъти цената на водата, а техния министър в момента на околната среда и водите отчете в парламента, че това не е довело и до 1 метър нова инфраструктура. 80% от националното богатство вода на България в някои области изтича в земята. Това са фактите. И мисля, че те са достатъчно доказателство за безхаберие, за корупция, за некомпетентност. Сега чух, че обещават да бъдат обезщетени хората. Хората в Мизия не са обезщетени до ден днешен. В Бисер, в Аспарухово, получиха по една минимална социална помощ и бяха оставени на произвола на съдбата сами да възстановяват къщите и домакинствата си. И до ден днешен може да се видят последствията от тези наводнени райони. Това са голи обещания. Трябват решителни действия. Добре, дайте конкретни решения. На нас не ни стига само да критикува. Факт е, че те се провалиха в управлението на водите и че не може или да сме в суша, или да сме в наводнения, че става въпрос за некомпетентно управление. И сега необходими са няколко стъпки. Знаем какво трябва да се направи, можем да го направим, има и пари да се направи. И те са следните. Първо, държавата със собствени пари възстановява напоителни системи и ги връзва към язовирите. Второ, държавата отпуска на общините, в бюджетите на общините, средства за почистване на коритата на реките и на отводнителните шахти. Всяка година в парламента се борим по време на гласуване на бюджета да има такива пари за общините. Сега са оставени на произвола и виждате, че една от причините за тези наводнения са непочистените корита на реките. Спешно изграждане на инфраструктурата в градовете, ВИК инфраструктурата.
не са само наши думи. Вие чухте от министъра също на околната среда и водите, че има тръби, водопроводни системи, които са на по 30-40 години, изгнили, пълно безхабери. И господин Борисов, да не хвърля постоянно отговорността на други, защото те управляват в последните 11 години. За 11 години сега, това можеше да се направи. Само, че тук може веднага някой да ви репликира, като каже, че след като прехвърляте отговорността и на самите общини и кметове, нека да припомним само, че едно от местата, където в момента има проблем, а и където беше проблема с язовир Студена, е ваш кмет там. Ние не прехвърляме отговорността на общините. Тя е записана в закона. Защото правителството на ГЕРБ им прехвърли тези отговорности в закон, без обаче да им отпуска финансиране. На тези места има и ваши хора. Това, как отговаряте на това? И навсякъде на тези места живеят българи. И бедстват сега. И пак ви казвам, аз знам какво. Аз тук по тази тема си ми малко емоционално, освен управленски гледам и емоционално. Аз знам какво е да те връхлят и 3 метра вълна и да ти отнесе всичко. Знам какво е през нощта да ходим от пожарната безопасност момчетата в тъмнината и да търсим по писъците къде са хората. Знам какво е това. Това са българи. Независимо дали кмета от БСП, дали е от ГЕРБ, от кого е. Въпросът е за държавно управление. Отговорността е на кметовете. Добре, в закон. Но им даваш финансиране. Имаш 7 метра река да чистиш. Примерно, корито 7 метра. Ето от държавния бюджет, бюджета на общината, средствата да ги почисти. Добре, ето конкретен случай в Перник. Да носи отговорност. Добре, ето конкретния случай в Перник, където в момента там наистина има големи проблеми. Свършил ли се работата кмета? Той е ваш. Точно днес коментирахме това. И тези 7 метра сигурно не случайно ги споменах, защото днес това беше коментара на наши колеги от Перник, че е трябвало да се почистят 7 метра, са имали в бюджета отпуснати средства за 1,5. Не е в принадлежността на кмета, разберете. Въпрос е на правила, на ред, на дисциплина и на контрол. Питам след всички тези наводнения и хиляди човешки съдби, пострадали хора, има ли един наказан? Има ли един осъден? Имаме министър, бившия министър, който е на околната среда и водите, който си носи последствията и отговорността и чакаме и там развитие. Аз не довърших с мерките. Една от много важните мерки е темата за собствеността. Водите са национална сигурност и би трябвало да са държавна грижа и стратегически приоритет. Пълна ревизия на концесиите на язовирите бих направила. Има много концесии, раздадени на частни субекти, които не поддържат язовира, не го източват, както и когато трябва по правила, за да може да си отглеждат рибата и да печелят от това. Тоест, пак казвам, ред, правила, контрол и справедливост за тези, които нарешават правилата. Добре. Другите теми от деня, които поставят въпроси за нашия разговор. Защо ви беше толкова нужно да ни убедите, че с президента не воювахте? Сама повдигнахте този въпрос днес по време на консултациите. Защото смятам, че тази тема изкуствено се преувеличаваше и манипулираше общественото мнение за война между БСП и президента, за да се отклони вниманието от важните за България въпроси. И смятам, че трябваше да я затворим, да кажем истината, да я затворим и да се съсредоточим върху решаването на проблеми, които вълнуват хората. Добре, имаме огромни проблеми в момента да решавам. За да затворим и ние с вас тази тема, казвате с президент и с президентската институция БСП не воюва, но с Румен Радев добри отношения ли сте още? Имате ли основания да не го подкрепите за втори мандат? С Румен Радев, ако в лично качество ме питате, съм в такива отношения в момента, в каквито съм от първия ден. На взаимно уважение и зачитане на другото мнение. Той представлява президентската институция, той е президент на всички българи, аз съм председател на партия. С политическа програма, със свой път, с платформа. Има ли основания да не го подкрепите за втори мандат? Това ще решаваме след парламентарните избори. Изборите. Какво иска БСП за тази кампания? Как ще действате по време на пандемия? Различна кампания. Ще бъде трудна за нас, защото ние сме партия, която си прави истинска партийна кампания. С срещи, очи в очи, с събиране на хора, с обсъждане на платформа. Ето днес си обсъждахме предизборната платформа в изпълнителното бюро. Искаме да я пуснем на нашите структури, да чуем мнение. Сега това е затруднено поради карантината и ограниченията. Разбира се, приспособяваме се към модерните форми на общуване. Провеждаме си конференциите онлайн,
Провеждаме по електронен път своите предложения по платформата. Ще действаме така, каквито са условията за всички. Добре. Такива и за нас. Харесва ли ви идеята, която се лансира от президент извън парламентарните партии, да се гласува по пощата? И днес изразихме своето мнение по пощата, да, но при приемане на нашето предложение за активна регистрация. Какво значи това? Иначе, как да стане тази активна регистрация? Иначе ще го напишем като текст в изборния кодекс. Ще остане неприложимо. Няма смисъл да излъжим хората, че им даваме възможност да гласуват по почта, да не може да се приложи. Добре, как да стане активната тази активна регистрация? Знаете, ние отдавна, вече 4 години настояваме за нея, и за заявка в деня на гласуването. Активно отиваш, регистрираш се и гласуваш. Иначе гласуването по почтата, особено както се очертават изборите в края на март или началото на април, както реши президента, просто няма да има време да го направим това. Да се излъчва... Да се изпратят документите в чужбина. Да стигнат до всеки, който живее в чужбина. Без да се знаят адресите на всички, къде да се изпратят. Затова казваме активна регистрация. Не да се изпращат документите до адреси, които не ги знаеш къде са всички българи в чужбина, а те да се заявят активно, че искат да получат документи. Това означава активната регистрация. Тоест, идеята за гласуване по пощата за тези избори, вие не я смятате за реалистична? Принципно я подкрепяме, смятаме, че не може да стане на практика. Добре. За тези избори. Излъчване на живо наборенето на бюлетините. Категорично. Няколко пъти в годините назад сме предлагали видеонаблюдение, сега да, за излъчване на живо за броенето на бюлетините и подписването. Но трябва на да има промяна в. Трябва да има промяна в законова, нали така? Точно така. Тоест, БСП нямате нищо против да се променя закона, изборния кодекс отново в предпоследния момент. В тази част, да. Принципна на депозиция винаги е била да не се отваря изборния кодекс в последния момент. Това е и мнение на международни органи, на Венецианската комисия, но заради извънредната обстановка. И ако искаме да гарантираме правото на всеки да гласува, ще се наложат промени. Но онези промени, които гарантират точно това. Висока активност и възможност всеки да гласува. Сега, честни избори, които да доведат до промяна на модела на управление на България. Честни избори. Ще се хвана веднага за тези думи. Защото дори и идеята за излъчване на живо наброенето е с аргумента да се увеличи доверието. Когато преди месеци, преди изборите, започна да се говори за увеличаване на доверие, да се хвърля съмнение върху честността на вота, това не е ли опасна заигравка, госпожо Нинова? Не преминават ли политиците, които използват тази риторика, една червена линия, и не стигат ли, всъщност не се елиминира така наистина демократичния процес? За мен проблемът е по-дълбок и на друго място. Той е в апатията у обществото към политиката изобщо. Ма, говорейки технология така за едни... е машини и така нататък. Ние трябва да възстановим доверието политиците, да възстановим доверието на народа си, като покажем, че от политиката има смисъл. А не да казват, няма смисъл да гласувам, нищо не може да се промени, всички са еднакви. Като покажем своите различия, чрез програми, чрез идеи, като ги убедим, че като ни изберат там, това, което сме им казали, ще го изпълняваме, така по-стойностно ще се върне доверието, отколкото в технократските въпроси. Но когато повтаряш, че едни избори може би ще бъдат манипулирани, как смятате, че хората по този начин ще ги накарате да отидат до урните? Вие смятате ли, че изборите ще бъдат, смятате ли, че изборите ще бъдат нечестни? Веднага ще ви отговоря по-скоро на Бога. Към българите българските граждани ще се обърна. Единственият начин да се обесилят манипулациите, корпоративни, купения вот, който много пъти сме виждали, има факти. За това е масово гласуване. Просто, уважаеми съграждани, излезте и гласувайте. За когото харесвате, когото предпочитате, но гласувайте, съдбата ви е във вашите ръце, на всеки в ръцете. Висока активност обезсмисля всякаква манипулация. Съмнявате за мен ли това се... е изхода за честните избори. Съмнявате ли се вие избори в честността на вот на парламента? Да. Имаме. Да. Колко пъти в годините назад сме имали примери за злоупотреби, за корпоративен вот, за подправени протоколи, за носене на чували, видеоклипове, снимани. Всичко това го знаете. Вие, журналистите, сте го изваждали на показ. Ако БСП спечели вота, изборите ще бъдат ли честни или не? Не, въпросът е принципен. В организацията и подготовката на избори, независимо кой управлява и кой е в опозиция. Но ето, кой въпросът ще спечели сега е конкретен. Или кой не. Ако БСП спечели, изборите ще бъдат ли честни тогава? Това е ситуационен въпрос.
всички трябва да кажем принципа какъв е и правилата. Първо ще има машини. 100%. А не да се опитват сега да убеждават хората, ако гласувате на машина, това е опасно за здравето ви. Не, никак не е опасно. Не е по-опасно от бюлетините. Първо това. Второ, да гарантираме наблюдение при броенето на бюлетините. Всички, нека се обединим за такива правила, които се отнасят за всеки. Госпожо Минова, ви имате хора. Навсякъде поверигате в този процес, нали така? Точно така. Ние имаме членове на секционните комисии. Тогава какво казвате? Че вашите хора не си вършат работата, че те си не затварят очите, след като казвате, че има такива проблеми? Или какво? Имаме много примери на наши хора, които са отказвали да подписват протоколи, да ги подписват с особено мнение, да внасят жалби. Ние в деня на изборите сме имали по десетки и по стотици жалби. Така че наши хора присъстват там обективно и вземат мерки. Но знаете какво е мнозинството в комисиите? Такова каквото е в парламента. С президента датата обсъдихте ли? Да. Президента ни попита за нашето мнение за датата. Потвърдих това, което последователно от 7 декември, мисля, до днес ние казваме. Каквато той е определил в рамките на двумесечния законов срок, ние ще се съобразим. Готови сме по всяко време за избори. По каква логика президента ще избере датата, това разбрахте ли? Не, и не сме и питали. Това е негово конституционно правомощие и каквото той реши, това ще уважим. За БСП по-добре ли по-ранна дата или възможно по-късната? Няма значение за нас. Готови сме за избори по всяко време. Казвате, че сте готови за избори. Дали обаче наистина е така, имайки предвид вътрешните противоречия, които виждаме в БСП в момента, да не би залисани в тези вътрешни разпри да изпуснате голямата битка, тази за властта? Какво имам предвид? Само последните случаи, дори да ви помоля да коментирате, мисля, че са достатъчно красноречиви. Защо изключихте Гергов? Ще ви отговоря и конкретно, но нека отново принципно. Това, което наричате вътрешни битки, които ще ни попречат към властта, за нас са точно обратното. Вътрешни процеси, които показват как БСП ще управлява България. Защото да има ред, правила, контрол и дисциплина за всички еднакви и в партия и в държава е добре. И сега конкретно на въпроса. По отношение изключването на господин Гергов, се произнесоха стотици социалисти от колективни и контролни органи. Това са контролна комисия, работна група, изпълнително бюро, над 100 и може би вече 30 души от Националния съвет гласували. Тоест, имаш правила? Кои имаш правила? Институции, които ги следят правила, тези правила? Той прекрачи тогава, защото няколко пъти казвате правила. Свикване на областен съвет извън правилата на устава и решението на изпълнителното бюро и редица конкретни, които едва ли на зрителите са интересни. Само правилата, нашите, които устави... е прекрачил ли са проблем? Не, щях да или продължа. Го обвинявате и в други грехове? Щях да продължа. Защото и двете неща, които ще ви кажа, са заявка как ще управляваме България. А не просто вътрешно партийна интрига. Едното е това. Ред, правила, институции, т.е. органите в партията, институциите в държавата, контрол и отговорност за всеки, независимо как се казва, богат, беден, равни права за всички пред закона. Второто също има отношение към управлението. Когато 4 години заявяваш, че ще скъсаш с модела на корпоративни зависимости, на задкулисие, трябва да имаш силата, колкото и да е трудно и каквото и да ти коства, да го направиш със себе си, за да показваш, че си достоверен. Не можеш да казваш, че държавни постове, държавата няма да се използва за лични интереси, когато управлява БСП. Преди да кажеш, партията и партийните постове няма да се употребяват за корпоративни и лични интереси, на когото и да било, както и да се казва. Затова в обобщение, това, което се случва в БСП, не са скандали. Това е процес, който върви 4 години. Процес, в който отказваме задкулисие, отказваме договорки, зад гърба на хората, които са ни избрали. Отказваме да сме зависими от личните си икономически интереси. Така както го правим в партията. Така ще го направим в държавата. И само ако имам време, казвайки го, се сетих за една нова манипулация, която виждам, че трябва в българското общество. За голяма коалиция с БСП и ГЕРБ. След изборите. Виждам, че почва да набира сила едно такова внушение. И казвайки, че няма да правим задкулисни договорки и да употребяваме властта за себе си, само искам да припомня, че ние отказахме
участие във властта. Ние не искаме просто да сме част от модел на управлението, за да се удовлетворим себе си и личните си интереси. Ние отказахме голяма коалиция. Ние 4 години се борим с този модел. Добре, за да сложите край на тези спекулации, кажете ясно. Хора, които казват БСП и ГЕРБ ще правят голяма коалиция. Хора, които през годините бяха част от модела на Борисов и на управлението сега, нали, герой на опозицията, казват, те ще се съберат. Добре, тогава, кажете ясно. С ГЕРБ има ли вариант, в който с или без Бойко Борисов, има ли вариант, в който да управлявате, ако случайно вие спечелите следващия вот? Защото така или иначе ще се управлява с коалиция, който и да спечели. Кажете ясно и точно сега, за да няма спекулации. И не само с ГЕРБ, а с кого бихте? 4 години се правят всички опити да се направи голяма коалиция между БСП и ГЕРБ. Всичко, което можете да си представите. И натиски, и всякакви оферти и предложения. 4 години сме устояли на принципната позиция. Ние този модел искаме да го променим, а не да бъдем част от него. Тоест, и с за ГЕРБ, това да заявявам или не? Категорично, както искате. Голяма коалиция между БСП и ГЕРБ е невъзможна. По морални, по политически и по идеологически причини и различия. Независимо от присъствието или отсъствието на Бойко Борисов. Независимо от Бойко Борисов. Това е модел. С кого обаче БСП би могла да се съюзи, да се коалира? С кого? Ще получите този отговор и вие и обществото по-късно. Когато има няколко условия. Когато претендентите за управление си сложат програмите на масата. За сега няма такива, освен БСП, с програма и платформа. Не е важно толкова с кого. Важно е, разбира се. Важно е какво. Ще премахнем ли търговския статут на болниците? Ще преизчислим ли всички пенсии? Ще има ли един учебник за един клас в цялата страна? И редица други неща мога да изреждам. Това е по-важното. Разбира се, зависи от програмите на партиите и от резултатите, както ни подреди народа. Финално изречение, много бърз отговор ви моля. Ще имате ли оправдание, ако изгубите следващите избори? 13 национални вота сте губили досега от ГЕРБ. Хайде да минат изборите. Ние се борим за победа, като минат изборите ще водим разговори какво ще правим. А след господин Гергов да очакваме ли още такива показателни примери за чистенето на БСП? Имам предвид и господин Владимиров, кмета на Перник, за когото стане дума. Той беше остър и критичен към вас? Не очаквам такива. Да, господин Владимиров беше персонално много остър към мен в характеристика на личността ми. За нас, пак казвам, въпросът е принципен и политически, включително и в случая с Перник. Като си казал, че няма да увеличаваш данъци, няма да ги увеличаваш, особено в криза. И като си казал, че културата ти е приоритет и ти го пише в програмата, няма да закриваш културни институции. Да, той го направи, ще се отречете ли от него? Ние се разграничихме от тези конкретни действия, защото те противоречат на програмата, политиката на партията и идеологията на партията. Тоест въпросът отново е принципен. Не е на личната симпатия на този или онзи. Корнелия Нинова, благодаря за този разговор. Останете с нас, продължава предаването. Защо се стигна до поредната водна криза? Какви са решенията? Коментар на Добромир Симидчиев, бивш заместник министър на регионалното развитие и благоустройството. Следващият ни гост вече заема своето място. Това е Добромир Симидчиев, който е бивш заместник регионален министър. Здравейте! Здравейте! Добър вечер! Сега, природата или управляващите, както чуваме от опозицията, са виновни за наводненията и за тези бедстващи райони в момента в страната? Къде да търсим причината наистина? Ами, отговорът никога не е много прост, не е еднозначен. Първо трябва да се направи вероятно анализ на това колко вода е паднала, за колко малко, за какъв период от време. Това, което ми се иска да започна е, че се получи едно много неприятно стечение на обстоятелствата. Значи, натрупа се някаква снежна покривка, която на места не беше много малка, 10, 15, 20, 30 см. След което нормално е по това време на годината да вали сняг. И когато вали сняг, колкото повече сняг вали в планините, толкова по-добре. Нали, ние тогава не се оплакваме. Да, точно това щях да кажа. Сега в период обаче сме, в който наистина... Да. И това е голям проблем, защото дъжда през януари и февруари, водата е много, почвата е много напоена, земята е влажна и всяка една капка дъжд е проблем. И това, което се случи при нас, паднаха много големи количества дъжд, които бързо разтопиха натрупалия се сняг
и се получи нещо като пролетно снеготопене, примесено с много големи количества дъжд. Но всичко това не може ли да се предвиди? Ето, например, да това предвиди... е повод за спор между управляващите кмет, местните власти в Перник с МОСВ. Това е повод за спор. Едните казват, вие бавно много се забавихте, за да източите язовир Студена, другите казват, не, всичко е на време. Вие не видяхте ли прогнозите, бе видяхме ги, но действаме както трябва. На кого да вярваме? Моето мнение е, че големите проблеми в Перник не дойдоха толкова много от река Струма, а по-скоро от нейните притоци, които са високопланински реки, които имат много голям водосбор, където се наблюдава именно това нещо. Рязкото топене на снега, примесено с много сериозен дъжд за много голям период от време, нали, с висока интензивност. И всъщност, ако видите дори и Батановци не се наводни ниските му части, надявам се, че не с нощи го следях до последно, не се качи водата нагоре, наводниха се ниските части от река Конска. Там всъщност се образува прекалено много голям отток. И тук тезата на МОСВ и включително бих добавил към това и колегите от ВИК Перни, които управляват язовир Студена, според мен е достоверна, че те са държали язовира до последно, за да може, имайте преди, че тези язовири, те играят много разнообразна роля. Когато има много вода, бързото им изпускане в момент, в който има прекалено много вода, е проблем, тъй като тя се наслагва с водата, която вали. Когато обаче се задържи това изпускане, те играят ролята на буфер, задържат тези водни количества и след това могат да се изпускат малко по-постепенно. А знаете ли, моля ви да погледнем картината малко по-отвисоко. Защото за всеки един конкретен случай, дали заради водния проблем, кризата, която имаше Перник по-рано заради язовира, дали заради... С обратния знак. Да, с обратния знак. Дали заради проблема, който се очакваше сух режим в Бургас и Варна, пак там ще се намери някакво обяснение. Нека да погледнем картината по-отвисоко. Управлява ли се сектор ефективно? Къде са слабите места? Кои са големите проблеми? Средства ли са? В липса на пари ли, лошо менажиране на целия сек, в липса визия някаква ли? Къде е проблема? Откъде да започна? Със сигурност може да се управлява по-добре. Не мога да кажа дали се управлява много неефективно, защото то трябва да има някакво сравнение. А пък, нали, всяка държава си управлява водния сектор по много различен начин. Сигурност може да се управлява и по-добре. Това, което, нали, може би е важно да кажем, че МОСВ има ролята да наблюдава общото количество на водния ресурс и да се опитва да го управлява по някакъв начин. Тоест, управлението на инфраструктурата, на язовирите, било то за питейни нужди, било то за напояване, е ангажимент на тези, които ги оперират тези язовири. Било то напоителни системи, ВИК-та, няма значение. МОСВ обаче трябва да управлява целият ресурс. И тук наистина в една такава ситуация те трябва да имат водеща роля. Не съм сигурен дали не е редно да си разширят, може би, малко погледа и да излязат извън големите язовири, за които те отговарят и за които смятам, че се справят добре, но да си разширят погледа малко и върху по-малките водоеми, по-малките язовири, които много често се оказват всъщност истинския проблем. Върнете се назад и погледнете, да кажем, Бисер. Това, което се случи 2000, може би беше 12-та. И 12-та. Да. Всичките подобни неприятности идват от сравнително по-малки язовири, които винаги са били извън фокуса на вниманието. Да, тогава спорим за собствеността, как се управляват, кой ги контролира. Не идва ли тук и големия проблем? Вие споменахте поне 3-4 институции, които имат ангажимент. Повече са. А те са много повече. Повече са. И тук може би... в този смисъл опозицията, госпожа Нинова, която също цитира преди малко мега холдинга, който беше създаден. Този 1 милиард капитал. Другата с 500 милиона, другата институция, която беше. Нали, хем говорим за едни много пари, хем говорим за страшно много хора, които имат отношение към този проблем, а той съществува. Не е ли в това проблема? Ами, вероятно до някъде и в това. Вероятно до някъде и в това. Тук, нали, трябва да разграничим две неща. Едното е грижата за инфраструктурата.
и за инфраструктурата се полагат доста сериозни грижи. Наистина, между другото, наистина. Да, наистина смятам. Тук аз чу госпожа Нинова какво каза, но за инфраструктурата... В случай не отговаряме на не, отговаряме на много хора, които страдат от лошо качество на вода заради лоша инфраструктура. Няма регион, например, в който да не са инвестирани много сериозни средства за водоснабдяване, канализация, пречистване. Имайте преди, че България се преобрази за последните, няма да казвам само 10 или 15 години, може би 20 години, откакто предприсъединителните ви фондове тръгнаха. Но това, което може би ни липсва в известен смисъл е, т.е. грижата за инфраструктурата с недостатъчни темпове, но е има, малко или повече, но някакси малко по-единно и комплексно управление на водите, като че ли ни трябва. Винаги го има от този спор, има гласове, които казват, трябва да има една водна агенция, която да занимава с всички въпроси, свързани с водата. Аз лично съм бил дори опозиция на такова мнение, но в едни такива, в кризисни ситуации, трябва да има някой, чийто глас да бъде водещ. В случая ние сме избрали това да бъде МОСВ, така и по закона за водите. И те се опитват да влязат в тази роля, но понякога трябва да ви кажа, че обстоятелствата са много силни. Исках още нещо финал. Да ви кажа. Да, кажете на финал, бързо. Ако се върнете назад и видите подобни дъждове за минали периоди, ще видите, че много често имало дори по-големи щети. Сега се разминахме сравнително малки щети и на практика без жертви. Но да кажем честно, разминахме се без жертви благодарение на природата или на институциите? Бързо отговор, моля. Комбинация от двете. Добромир Симидчиев, бивш заместник регионален министър. Благодаря ви. Ще се видим утре веднага след новините в 18. Довиждане.